Здравейте на всички, аз съм Кирил Райков. Днес ще говорим за силовите тренировки, ефекта и защо те ни помагат да живеем по-дълго. Първо надявам се да ни чувате добре и да ме виждате добре. Сам съм Лили. Лили все още не е тук, но е наоколо, така че внимавайте. Лили може да се включи по всяко време. Така че надявам се да ни чувате. Защо говоря Лили постоянно в множествено число? Много липсвам да Лили. Надявам се да ме чувате добре. Защо силовите тренировки, защо вдигането на тежести ни помагат да живеем по-дълго? Защо когато правим лицеви опори или вдигаме тежести, това ни помага да живеем по-дълго? Днес ще първо ще споделя. Вижда се и се чува добре. Супер! Много сме радостни, че звука е на ниво. Така че днес ще споделя едни изследвания, които са правени на възрастни хора и какво са установили. Говорим за десетки хиляди. Първото изследване, което е правено, е през 2007 година. Правено е за 6 месеца силови тренировки. Секунда само да не сбъркам цифричките, защото е много важно и доста интересно за вас. Така че през 2007 година е правено изследване, което показва, че за 6 месеца силови тренировки при средна възраст на 70 годишна, т.е. 70 години е средната възраст на хората, на които е правило това изследване, те подобряват силовия си капацитет с до 50%. Т.е. хора на 70 годишна възраст тренират силово. 6 месеца те прогресират постепенно силовия си капацитет. Те го подобряват с 50%. И интересното е, че те ги сравняват с 40 годишни трениращи и виждат, че разликата, да кажем, на тези 70 годишни хора, които са спортували, разликата на силовия капацитет между 40 годишните, 40 годишни, 70 годишни, тренират. За 6 месеца, в началото на изследването, разликата е била 59% разлика в силовата подготовка. След 6 месеца, това става на 38%. Тоест на 70 годишна възраст хора започват да тренират силово. За 6 месеца те свалят тяхната разлика с 40 годишните на 38. Разбирате ли за какъв капацитет говорим? Тоест това силовите тренировки помагат за нашата генетична експресия. И сега ще говорим и за гени, за митохондрия. Митохондрията, това е двигателя във всяка една клетка, която отговаря, в смисъл, ако митохондриите в клетките не са като хората, и ние няма да бъдем като хората. Свързват митохондриите с хронични заболявания, с болести и така нататък. Тоест, близо 178 гени реагират на такъв тип натоварване. При силова подготовка, при вдигане на тежести, тези гени реагират положително. Защото с напредване на възрастта, някои гени се активират в негативен аспект, други намалят. Когато тренираме силово, тези гени се балансират, т.е. активираме гени. Ние сме гени, генетичните фактори са много важни и аз лично си направих генетични изследвания преди много-много години. Когато се прибрахме в България, бяхме в Норвегия 3 години, там си направих за първи път преди 8 години генетични изследвания. Тук също направих с наши приятели, които правят генетични изследвания, за да сравня и горе-долу знам моите гени за какво са. Моите гени, ако говорим за тренировки, аз съм много по-предразположен за издръжливост. Всичките гени, които отговарят за аеробни процеси, при мен са в много високо ниво. Генетичката, която гледаше изследванията, ми каза, че до момента не е виждал такъв резултат, а е работил с много спортисти, при която има една графа. Тук е силовата подготовка, тук е аеробната подготовка, да кажем маратон, тук е щангист. Аз бях при маратонеца, може би заради това, когато играех професионално баскетбол, можех да изиграя 2 матча без да спирам и не се изморявах. Както знаете, с напредването на възрастта, мускулите стават по-слаби, тонусът спада. И заради това е много важно ние да тренираме силови. Заради това е много важно, особено колкото по-възрасти ставаме,
толкова повече да наблягаме и да се концентрираме върху силовата подготовка, за да стимулираме и костната система. Знаете, че когато е трудно, нашето тяло реагира и се адаптира. И когато напредваме с възрастта, проблеми като остеопороза, проблеми с костната система могат да се възстановят или могат да се стабилизират или изобщо да не се стигне до такива болести, когато тренираме силово, когато имаме прогресия на силовата подготовка с съпротивление, външно, штанга, ластик, пудовка или дори собствена тежест. Видяхте в това изследване, че хора, които са започнали да тренират силово на 70 годишна възраст, подобряват силови си капацитет с 50% и го свалят с техните 40 годишни хора, с които се сравняват. Друго изследване искам да ви споделя, което е супер важно, което е правено на над 35 000 възрастни над 65 годишна възраст. Следите ли мисълта? 35 000 възрастни над 65 годишна възраст. Това изследване доказва, че минимум ако тренираме два пъти в седмицата силови тренировки, нашия риск от смъртност намаля с 46%. 46% риска ни да умрем над 65 годишна възраст пада, защото тренирате два пъти силово. 41% е по-малък риска да заболеете или да, т.е. смъртността от сърдечно-съдови заболявания. Спада риска от сърдечно-съдови заболявания смъртно с 41%, когато тренираме само два пъти силово. И риска от смъртност при ракови образования спада с 19%, което това изобщо не е малко. Тук говорим за изследване, което е правено на 65 годишни хора. Силовите тренировки, като цяло знаете, че има огромен положителен ефект, хормонален баланс, мускулен синтез, костна система, стимулиране, енергия, подобряване на да кажем, ако имаме проблеми, болки в рамене, кръст, колене и така нататък, има адски много положителни ефекти, но помага и да живеем по-дълго, нашето дълголетие. Силовите тренировки могат да забавят стареенето ни с 40 години. Това са правени изследвания. 40 години ние може да забавим старението и нашата и биологична възраст да бъде на много различно ниво, отколкото нашите връстници. Не случайно, вие познавате, предполага се, много хора, които тренират по на 50, 60 години, 70 и те изглеждат много по-добре, защото генетичните им фактори, а генетичната им експресия на тази митохондрия, всяка една клетка, обръща това стареене. И ние забавяме стареенето чрез силови тренировки. Вдигането на тежко, слагаме едно голямо равно на дълголетие. 40 години не е малко. Замислете се, хора, повечето от вас си казват: о, аз съм твърде стар, за да тренирам. Напротив, вие трябва да казвате: аз съм твърде стар и трябва да тренирам още повече, за да мога да обърна всички тези процеси, да се предпазя от сърдечно-съдови заболявания, ракови образования и да намаля стареенето. Изследвания с над 35 000 възрастни, които... Тук тези изследвания, които ви споделих, са между 65 и 70 годишна възраст. Между другото, има страшни истории. Влезте в интернет, има истории на хора, които са стартирали да спортуват над 60 годишна възраст, така че няма как вие да сте на 50, на 60 да кажете: аз съм твърде стар, за да започна да тренирам. Напротив, даже има една невероятна история за една монахиня, не си спомня точно как се казваше името, която започва да тренира, ако не се лъжа, на 70 годишна възраст. И след това, понеже разбира, че любовта към Бога може да бъде и изразявана и от спорта, и това тя да тренира с любов към Бога, тя прави 20-30, не ще ви изложа точно колко Iron Man състезания.
Iron Man състезания, това е едно от най-тежките състезания като цяло физически. Жената го завършва на 83 години и тя завършва последния си Iron Man. Мисля, тя става ултрамаратонец, бяга маратони и общо след това. Виж, тя беше и рекламно лице на Nike. В YouTube, ако напишете 83 годишна монахиня и Iron Man, веднага ще ви излезе. Тоест, тялото е невероятна машина. Тялото е невероятна машина, която се адаптира на нашите стимули в заобикалящата ни среда. И възрастта изобщо, хора, изобщо не е фактор. Да, фактор е, че става по-трудно, но с характер, постоянство и воля тялото реагира. И ние може да обърнем този процес на стареенето. Ние може да станем с 40 години по-млади, само ако тренираме силово с по 2-3 пъти в седмицата нагоре. Така че искам да ви предизвикам. Това видео го правя специално за всички, които са 50+, 60+. Искам да ви предизвикам с това видео да ви покажа тези изследвания. Тук говорим за изследвания с стотици, десетки хиляди. Това едното беше 35 хиляди, другото беше, ако не се лъжа, 60 хиляди. В дългосрочен план. Тук те проследяват от началото на изследването до края на живота на всеки един, който е бил част от изследването, и виждат, че наистина двете групи има огромна разлика на хора, които тренират силово. И с това хората, които са с нас, които тренират, особено по-възрастните, да им казваме, в смисъл, трябва да тренираш силово, за да стимулираш тази костна система, да стимулираш организма и да активираш тези гени, които отговарят за стареенето. Ако искате да разберете повече за гените, как да направите генетични изследвания, просто ми пишете на лично и ще ви свържа с нашите приятели, които правят генетични изследвания. Аз лично си направих всичките генетични изследвания и знам как работи моето тяло и за храна, и за тренировки, и за сън, и за всички процеси, които са важни, всички гени, които са важни, за да водим здравословен начин на живот. Така че, приятели, това беше видеото. Надявам се да е било полезно. Ако е било полезно, споделете, харесайте, коментирайте и най-важното, действайте и прилагайте. Тренирайте силово, дори и да сте на 30 години в момента да гледате това видео, или пък да сте на 20 години. Това е една лампичка, която сетка и ви казва: аз трябва да започна да тренирам силово, ако не го правите. А ако го правите, това трябва да ви прави щастлив, че вие сте на правилната пътека и изпълнявате това, което е важно. И въпросът е да не спирате. Още една причина да не спирате с силовите тренировки, за да мислите за вашето дълголетие. Предполагам, всеки от вас иска да живее до 110 години, да си кара BMW-то или мотора на задна гума и да не го бърка, да няма проблеми, да няма болки, просто да си живее и изведнъж, когато му дойде края, да не се събуди и това да бъде живота. До последния момент нашето тяло да работи на пълни обороти. И това е доказано, че нашето тяло е създадено да живее, да функционира правилно и изведнъж просто да угасне лампата. А ние и нашия начин на живот прави обратното. Ние ставаме по-стари, спираме да тренираме, започваме да се храним нездравословно, започваме да пием алкохол. Ох, да, аз съм много стар, семейство, деца, нямам време за мен, нямам време да спортувам, нямам време да се храня здравословно. И ние сами вредим на нашите гени, на нашето здраве, на нашите хормони и на нашата психика. Не случайно заради това направихме и мисията, за да може да покажем на хората, че тялото може, стига ние да искаме. Тялото може да поеме всичките натоварвания, които му даваме. Стига ние да имаме волята и енергията. И тук искам да отворя една голяма скоба и да благодаря на всички участници, които се записаха за първата ни мисия, която вече е на половината. Остават още 2 седмици. И да ви обявя, че 17 януари започва мисия номер 2, за да влезем в супер форма през 2021 година. Вижте повече на нашия сайт sportforlife.com или ни пишете. Вече е време да завърша видеото. Пожелавам ви страхотна и приятна вечер. Споделяй, коментирай, харесвай и най-важното, действай. Това беше от мен, Кирил Райков. До нови срещи!